Тренировка за корем вкъщи без нужда от каквото и да е. Дъмбели, ластици. Само вие 10 минути от времето ви може да го правите всеки ден или през ден. Плъзгаме ръцете по краката, като вдигаме корема и издишаме при всяко едно повторение, като се вдигаме. Пускаме бавно назад. 4 по 20 горната част на корема. Заставаме ето така, краката са изпънати във въздуха. Завъртаме цялото тяло на едната страна, на другата. И по 20 повторения на всяка страна, 4 серии. Страничните натоварвате по този начин. Краката се изпъват максимално. Събирате ги събрани към гърдите, изпъвате максимално без да докосват земята, навън от тялото. И така по 10 повторения от всеки вид, общо 20, това е една серия, 4 серии, натоварвате долната част на корема. Бонус, завършваме с планк, колкото може да държите, целта е 1 минута. 4 пъти повтаряте